Aşkınız. Stol bombası, Sercan kopmuş stol. Martin 100 euro. Dida Sunay 100. Mişko Bosa 150 euro. Prisi Levi 100. Altın Kasuriz Germania 150 euro. Sabri Selat Mesta. Samet 100 euro. Aço 150. Adrian Kadi, Beja Peșe Medica, 100 euro. Sultana, ia la pe Kadi. Bananciu, s-a tractat de până la urmă. Sitka, Ginerca, Bulgaria, 100. 200. Bananciu, spre lumea sa, oște, 100. Rebena, 100 евро Хелбро. Ренета, още едно 100. 3 само една минута. Себастиан Гуска 150 Шемиша Германия. Асанчо Арзу, още едно 150. Asako, 100 euro, Boru. Sebastian Papura, 200 euro. Rudi Ana, още едно 100. Serhan, още едно 100. Тъй, давай кичека. Давай кичек. Человка, стоп. За всички даряващи, за всички даряващи, за домината, целувката на кларинета. Целувката на кларинета тука, на тази. Айде, целувките на кларинетите. Айде! Айде! Давай кичек за цялата компания.
Ale bo ja... Отарвани, завратите вас на 1 август бяла улица, вход има, изход нема. Най-страшната улица. Оте пари, оте пари! Живат туи 100 евро. Иди хубав, че само за живот. Негове брате и си, и ме ги. Тъй, каприза те ни, ба. Тримчо едно 100 евро. Каприза, каприза, тук бе. Фирма каприз. Мърка. 100 евро, мърка. Тъй, продължаваме специално за фирма каприз. Най-добрата фирма за ми е не. 100 евро. Давай за каприза продължаваме. Пичек. За най-добрата фирма!
euro. Пирзе, 100, 150, 200, Дебора, Бебез. Тај ка приз, висте. Метичо, човека дет не храни. Јурката са приз. 300 евро фирма ка приз. Сватото, бунди сме в туне. Румен Наргила, 50 евро, Българија. Барија Јашкос, 50 евро. Силвија Пепес, още едно 50. 100 евро, Мари Гудка. 200 евро, Мефтуне. Гунди. И чека продолжава. Продолжаем за 2 сестры.
специално. Фанци години! Санчо, още едно 100 евро.
Кумаржия съм станал. Кумаржия съм станал. Аз съм колеги. За най-добри кумаржия специално. От Роско оставим рано. Роско. Сутрин става, русата бряска, очи не вижда, на моите мила, очи не вижда, на моите мила, сълзи ровеше. Сутрин става, русата бряска, очи не вижда, на моите мила, очи не вижда, на моите мила, сълзи ровеше. Тъй, ако обичате само да останате работи, бутите си ома една, не са ли гавите, моля ви се, остана малко да свършим към как ми ги музика. Неткос, айде наса. Бомбаржия са, ела, Барселония. 250 евро, Неткос, айде наса. Тефик Гюлер. 200 евро, Тефик и Гюлер. Бантис Фамина, 200 евро. Синан Мелица, още едно 50. Еврай Сара, 200 евро. Севжан, 150 евро. Папуто, Утрех, Папуто, какалтана, 150 евро. Ти чека продължава. Донак там, я нак там, падис.
Zapraszali z koła. A małego nie jemy. Znajdę gracza. Elchama Gadarawa. Elchama Gadarawa. Kamera zdziek. Toni Gilczy, cena o 100 euro. Uli i Asan Lovgrad, oszte na 100. Vajsi, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 евро от Елхам, ага и една голяма пара за викача. Очаква се най-голямата слопа за всички времена. Елхам Арифешо Бред за сина си, Тони Стонаро, Рико Бен, Софи Маринова, Санеока, Еврогиндер, Сибелджан, всички на купона. Най-голямата слопа! Той Мати Стонарева, едно 100 евро, да е жив и здрав. Ангел да идва Железаров. Галопис. Камера! Синима! 100 евро от Мечо. Сабрито още до 100. Севжан. Салим 150. Ен му дава на за всички пара, пажам. Алис 100. Пичека продължава за Авано. За най-новите бусове. За най-новите бусове. Най-новите. Имам ептен, но вчера купи. Тазис. Пара ги дери. Камера! Чека за Авлано продължава. Вера. Yeah.
Hoca'dan spesyalno. İnşallah efendim. Haydi Bradley. Haydi Efko. Haydi Hoca. Два таланта, само една песничка да ти напреја. Два таланта имам. Са езика ке. Хо, хо. О, мурташки, о, мурташки. Се одно мурташки си. Само. Че полицията ще идва да го си скарва. Едко! Няма ли да става? Тъй! Заповядайте! Само да реваш да остана, само да идва да реваш ти. Албена се вже 100 евро. Очета! 100! 200 евро от точата им има. Сол кечеци. Левски. Левски кечек. Thank you.
svršim, da svršim i greh. Tak i greh, nije ni sve svršen. Početam da ostanam samo da revašti, samo da revašti. Da svršim i prolažem igrat. Ima, ima. Ali ne. Da revašti, da revašti. Ako neko sme zabravili da idu. Татари 100, Галин още на 100. Кичека продължава. Кичека продължава. Зала за Галин и за Татара.
Bilecim. Tamam, Halis, buradan cevap.